Здравейте! София Investments има удоволствието да ви представи един прекрасен мезонет, който се състои от тази обширна дневна, напълно оборудван и обзаведен с чисто нови мебели и вградени уреди Bosch. Разполага и с миялна машина, разбира се. От тук ще ви покажа терасата. Комплексът е на газ, но има осигурен и климатик, който между другото на много ниска степен затопля, тъй като самата сграда е доста качествена и добре изолирана. Това е терасата за пролетните и летни месеци. Прекрасно място за игра на вашите деца. Това е хола с кухненския бокс. И на второто ниво се намират двете спални. Между другото доста обширни. Това е гардероб в коридора, веднага от вратата вдясно. Тоалетна за гости. Ето поглед от тук. Това е сторидж, където има, както виждате, миялна и сушилня на Bosch и този бойлер, който е за всеки случай. Тук под стълбищното ниво също е усвоено и може да се държат необходими неща. Красиво стълбище с стъклен парапет. И сме на втория етаж, където са спалните и, разбира се, баня, обслужваща ги. Това е в коридора един голям гардероб. Това е банята с душ кабина. Много елегантно изпълнение. И двете спални. Тук също има тераси към спалните. Този ъглов гардероб побира доста неща. И втората спалня. Между другото, леглата са направени като спалня, но биха могли да се разделят. Ето. Има достатъчно място тук, дори да се сложи бюро, ако ви е необходимо. Заслужава се да видите това прекрасно жилище. Заповядайте на място. Отдава се дългосрочно.